добра среща, уважаеми зрители. Питали ли сте се, защо ни е вълшебен чуден остров и на Земята стават чудеса? Великото е винаги най-просто. Една луна, две капчици роса, една случайна мъничка разходка и топлината на една ръка. Колко красиво го е написал един от най-нежните български поети Дамян Дамянов, от чието рождение днес се навършват 87 години. Един само формален повод да си препрочетем тази вечер някои от чудните му стихотворения, които са стопляли душите ни в мигове на любовни или житейски тързания. Лично аз ще го направя веднага след ефира на предаването Линия Култура, което и този вторник се излъчва от студиото на БНТ в Русе. Ето какво сме подготвили за вас в минутите до 19 часа. Въпреки живота, всичко е любов е първата за годината премиера в Габровския драматичен театър. Спектакълът е по романа на Виктор Пасков «Германия. Мръсна приказка» и се поставя за първи път в България. В Свищов отбелязаха 159 години от рождението на Алеко Константинов. Христо Карастоянов е таз годишния лауреат на международния конкурс за къс хумористичен разказ на името на Щастливеца. Пиесата на Орлин Дяков «Образцов дом номер 6» със специалното участие на Филип Аврамов и Майя Бежанска е първата за годината премиера на Русенския драматичен театър. Въпреки живота, всичко е любов е първата за годината премиера в Габровския драматичен театър. Спектакълът е по романа на Виктор Пасков «Германия. Мръсна приказка» и се поставя за първи път в България. Que sont mes amis devenus, que j'avais des secrets d'union et tant aimés. Ils ont été toutes leur sommet, je crois le vent, les arts. L'amour est mort. За режисьора и автор на сценичната адаптация Васил Дуев, постановката «Въпреки живота, всичко е любов» разглежда емиграцията не географски, а като одисея навътре към себе си. Защото и в самия роман на Виктор Пасков «Германия. Мръсна приказка» има голям бунт срещу живота и света такъв какъвто е бил. Той е такъв от тези полифоничните романи, където всеки един герой му виждаш света дори с две явявания. И това е много готино, защото някои герои, които са заявени само тук през театралното изкуство, те могат много повече да извънят, нали, да ги представим какво те представляват. А най-това, което ми хареса в този роман и което ме запали, и което мисля, че е смислено, нали, от големите му теми на този роман, е емигрантският момент. И това страшно много ми хареса в този роман. Надеждата му, че светъл шанс и светъл живот ще има в Германия, тя катастрофира и всъщност намира голямата емиграция вътре в себе си, преоткривайки себе си и намирайки същинското си поприще. Нашия разказ не е толкова линеен. Има постоянно прехождане в минало, настояще, бъдеще. Това е доста богат сюжет и всеки може да си вземе различни работи, даже може да си вземе само от един герой цяла една история. Иначе то, ние сме опитали така доста от темите, които си ги има в романа, да си ги засилим, да им обърнем достатъчно внимание. Да, съм гледал да запазя така хубаво. Аз и това му харесах, самия му стил на писане. Някакси такъв Чарлз Буковски, ама на много по-високо ниво. Стилно ниво. С образи, с изключителни метафори и то не изпада в лирика. Според мен този роман трябваше да се изучава в училище, а не Георг Хених. Да. Мисля, че е доста по-достъпен за така една тинейджърска аудитория над 15-16 години, разбира се. Спектакълът е съвместна продукция между Габровския театър и Сдружение Суматоха, създаден от младите актьори, завършили класа на Ивайло Христов, випуск 2021. Наистина този спектакъл нямаше да стане без тези хора по никой начин. И съм страшно благодарен и за подкрепата на хореографа ми Филип Миланов, на Даниела Николчова и на Наталия Андреева, че ми помагат толкова много за образа, защото ние тръгнахме през едно друго решение, после си променихме решението как да бъде. Чехите бомбардираха българските танкове с коктейл Молотов. Българският войник не посмя да вдигне оръжие срещу тях, защото са прави. Прави са да правят каквото си искат в тяхната страна. Ама немеца това чака със своя шмайзер и прогнила сива униформа да пуса по хора, стени, пътища, зести, небе, кучета, котки, плани са да! Плани са да ги живее! Не съм живял през това време. И няма как да знам, колкото и да съм чел за това, няма как да знам точно как е било.
през това време, но и не мисля, че толкова много си е отишло някакси от нашата страна. На мен ми е изключително интересно това, че когато искаш да чуеш Beatles, се криеш и наистина е изключително удоволствие да слушаш Beatles, например. Тогава е било много по-сладко да си извън забраненото, докато сега няма забранено, в крайна сметка. Не можем да усетим истинските удоволствия, които тогава мисля, че хората са могли. Въпреки живота, всичко е любов е спектакъл за младежките мечти и илюзиите, за приятелствата и предателствата, за болезненото преследване на успеха през лишенията и присъдата да бъдеш чужд на общността, към която се стремиш. Вместо да ме утеша. От толкова време в Германия още не съм докосвал жена и сега този мокър, лепкав глас. Това узи, тези 10 000 лута, гъста еротика! Знаех си, защо ти трябваше да се тупиш? Защото е глупак. Уж писател, а глупак. Всички български мъже ли са космати, диви и неразбираеми? Концептуалната идея се допълва по оригинален начин с музикалната линия в постановката. И примитивни. Така ли е наистина? Опитах да хвана идеята, модуса на това движение, на тази експлозия на масовата гениалност, която се появява края на 60-те, началото на 70-те години. И преди всичко да използвам този малко по-психеделичен уклон, който присъства изключително много в текста на Виктор Басков. Опитал съм се да вкарам актьорите в един поток, който да ги води и да ги потопи в усещането за някаква полухалюциногенна нереалност в съпътстваща изцяло тази епоха, която там е, на запад е хипита, тя се просмуква по някакъв много странен начин. Тук и особено в ГДР-то тогавашното. Сценографското решение на постановката също е провокация към зрителите, които вместо в салона са на сцената. Това е изключителна сценография, която си давам сметка, че би било прекрасно, когато ходим да пътуваме, че тя всеки път ще се мени. Спектакълът винаги ще бъде различен, защото примерно тук има един балкон, някъде има два, има ложи. Автори на сценографията и костюмите са Даниела Николчова и Наталия Андреева, а спектакълът се осъществява по програма Дебюти на Национален фонд култура. Не опитаме пак, Илона! Хайде да опитаме пак! И като заваляха премиерите, цяла неделя ще ми извини за перефразирането Елин Пелин, но е така. Чудесно начало за новата година, защото освен в Габровския театър, премиера има и в Русенския. След броени дни, на 22 януари, очакваме с нескрито любопитство спектакъла «Образцов дом номер 6». А на добронамерените ми въпроси в следващите минути ще отговарят Орлин Дяков, който е режисьор и автор на пиесата, и гост актьорите Майя Бежанска и Филип Абрамов. Благодаря, че приехте поканата ми. Здравейте. Благодаря, че след този интензивен ден на пътуване от София към Русе, репетиция, сега сте в нашето студио. Господин Дяков, няма как да не започнем с вас. Около какво гравитира основната сюжетна линия на пиесата? Първо да кажа, че като завърша текст, събирам приятели от театъра, изчитаме го, говорим върху него, приемам всякакви забележки. Специално с този текст много харесаха хората. Искам да кажа, че аз избягвам да поставя мои пиеси в Русенския театър, но тук беше някакси много категорично и много така безапелационно. Не, това ще го направим. Съответно, говорих с Майя и с Филип, пратих им текста, харесаха го, слава Богу, и стигнахме, това е
период от 8 месеца и стигнахме ето до 22 януари. Простичко е всичко, което започва в пиесата и в представлението. Едно момче идва в едно семейство да поиска ръката на дъщерята на, от бащата. Оттам нататък се стига до много комични и в края на краищата и драматични моменти. В представлението няма как да го разкажа. Разбира се, не е необходимо. Да, защото да, по време на работата ми с актьорите и с това, аз се знаех, че пиесата е полифонична, много динамичен диалог има вътре, много събитийна е и няма как да бъде разказана, но както казват по-възрастните жени, кажи сега, накрая ожениха ли се? Накрая се ожениха. Мен пък ме интересува друго. А това традиционно семейство ли е в контекста на съвременните разбирания за семейство? Ами, то много прилича на традиционно семейство, но се оказва не е такова. Аз мисля, че голяма част от зрителите ще се разпознаят в частица от взаимоотношенията вътре в това семейство. От частица в проблемите и за всеки го ще има по нещо да се разсмее и дай Боже да се замисли. И съвсем логично, образцов дом номер 6 е иронично. Да, разбира се. Какво? Добре, сега ще крия една малка тайна. В началото пиеста се казваше Годеш. Но с мои приятели, много познати, установихме, че имам страшно много годежи в световната драматургия. Да, така е, да. И хората просто ще се объркат. И заедно стигнахме до заглавието Образцов дом номер 6. Така, инспирирани от тези табелки, които знаем от близкото минало, а и разбира се, много иронично така звучи. Да, колегите ми дават знак, че има технически проблем с звука на един от микрофоните. А докато го отстраняваме, разбира се, ще включим сега и нашите гост-актьори. Текстът, разбира се, отдавна не е най-главното и най-основното в модерния театър, но пък без текста не може, нали така? Вие имате ли усещането, че съвременната българска драматургия някакси в последните години излезе от клиничната смърт, в която беше изпаднала? На вас с какво ви е интересна тази тематика, която ви предложи Орлин? Аз да ви кажа... Да, заповядайте. Взех си думата. Когато тръгвам да ми се работи и ми тръгвам да търся нещо, се ровя в българската драматургия. Не съм сигурна, че е изпаднал в клинична смърт, по-скоро се стаи. И просто и това според мен е принцип на изобщо на хората на изкуството. Когато пошлостта и простотията стане агресивна, той се затваря, т.е. не отговаря със същите средства. Аз ще продължа темата за пиесата, защото тя на пръв поглед е една комедия, нали, която така може да отиде човек и да се посмее. Впоследствие обаче, като се задълбая вътре, има страшно много неща, върху които може да се замисли. Например, една от темите е за интелигенцията, защото там има една баба, която е виолончелистка, която е зрита на въгъла там при кучето и властта е взел другия посредствеността, нали, в къщата той. Тоест, вътре има страшно много, темата е годежа, това българина, който има това вкопчване в детето, защото аз съм ти дал къща, аз съм ти дал тата, и за това да те пусне извън оградата на дома, от мен зависи, нали. И среща с новото пък поколение, двамата млади хора, нали, които са с новите технологии, които по нов начин гледат на света. И защо страшно много неща има, наистина, върху които човек може да усети и себе си някъде, къде бърка и къде е границата между днешното и онова, което си е заминало, по което ние много често така имаме една носталгия, но трябва да я пуснем. Те приемете ли една провокация към момента? Дали можете, за да усетим и ние атмосферата, пулса на този спектакъл, просто фрагмент от някакъв ваш диалог, от сцена, която имате? Вие играете съпруг и съпруга, естествено. Бащата и майка. Сигурни ли сте? Не е ли? Не, шегувам се. Да. Просто не е момента да го правим това. Понеже последно сега това, което е на... Нали, защото те...
хора, които години наред са живяли, обикновено се хващат за дребни неща, но на финала има една и сега на къде. Тоест, мъжа казва, не живеем лошо, нали? Дай да видим много дълбоко в себе си. Но да видим и сега какво. И сега какво и така, и сега какво и така. И да, и това, и сега какво. Тоест, по някакъв начин ние заживяваме без да го живееме, а някакси оцеляваме в този живот. Да, а всъщност, и това примирение на мен не ми харесва. Кое е това всъщност, което прави едно споделено пространство дом, според вас? Това е мъжки въпрос. Да, значи... да. Мъжки въпроси. Много са нещата, най-вече хората, които живеят там. А всъщност тази пиеса от една страна предлага добър асортимент от образи, които никъде другаде няма да видиш. Освен всичко останало, режисьора премълчава факта, че това не е обикновено семейство. Да, затова попитах това традиционното семейство ли е? Нямат до голяма степен задръжки, казали си толкова неща, ще продължат да си казват, дали ще го направят с любов, с омраза, няма значение, винаги обаче някъде долу се таи тяхната сплотеност. Нещото, което може да ви скара, може и да ви влюби, нещо, което може да ви влюби, също може и да ви скара. Така че искам да отбележа факта, че да, отстрани изглежда нормално, но всяко едно семейство си има своите особености и Орлин, когато каза, че могат много хора да се припознаят в това нещо, да, в определени моменти ще се припознаят със сигурност. Това е една възможност да поканим русенската публика, която да изживее с нас тези приятни мигове, които ние горе изживяваме, да. Въпреки, че при нас е малко по друг начин поставено. Тоест, когато публиката се радва, за мен това е радостта. А иначе ние горе сме страшно драматични образи. И той много се измаря по репетиции, докато се смее, защото не стига, че си е написал, а пък и му е смешно. И всичко отгоре, което е много приятно, много хубаво да го видиш. Значи остава верен на автора. Режисьор остава верен на автора. Хем автор, да. Защото много често се задава този въпрос. Остава ли режисьора верен на автора? Да, да. Това е хубаво, защото веднага това го махам, веднага това го прибавям. Значи истината е, че с тях се репетира прекрасно, но има моменти, в които не мога да ги справя. И ги оставям да направят това, което искат да направят, след като казвам, виж сега, дайте да го съкратиме това, нали, да не е толкова дълго. Прекрасни артисти, сега някакво да обяснявам, кои са. Въпросът е, че когато човек работи по такъв начин, виждаш го, че се пали, че импровизира, това означава, че му е приятно, което пък на мен ми достава удоволствие. Смисъл, когато идваш е така просто да си кажеш текста и да минеш да заминеш, пак го виждаш и се опитваш да извадиш актьора от това. Но в този случай при нас не е така, всички се забавляваме безумно, докато репетираме и се надявам това забавление да слезе долу при зрителите. Много е лесно да направиш пиесата за конкретните артисти. Така ли беше мислена тя, специално за Майя и за Филип? Ами в интерес на истината, поне за Филип беше. Да, защото вие работихте заедно с него като режисьор в друг един много-много сполучен спектакъл. Има един специален монолог за един сом. Който монолог за този сом? Просто видях го как го прави, защото знаем, той е запален рибар. Мисълта ми е, че всяка пиеса, всеки автор би трябвало да е благосклонен, според мен, към екипа, с който работи. Защото пиесата се прави сега с тези хора, за тези хора и за това време. След 10 години, вероятно, дай Боже, да някой да тръгне да я прави, тя ще изглежда уж пак същата, но не съвсем същата, защото хората ще бъдат различни, времето ще бъде различно, актьорите ще бъдат различни. И така се работи и по-лесно. Защото тя е много отворена. Това е темата на две поколения всъщност вътре. И дали ще е сега, дали ще е след 20 години, те винаги ще са тези теми. Ще присъстват на разликата между поколенията. Но по повод фицата, да, тази пиеса е за него, ма трябваше малко по-рано да се направи, защото той не боравеше с интернет пространството, беше абсолютно не желаеше.
За клет риболов, ние като тим, той е веднага за риба, се отива сутрин в 4 часа и си казвам, нечета. Обаче малко Орлин се забави, да, поради пандемичните обстоятелства, той вече е в интернет пространството, затова наистина Инстафица, моля ви, последвайте го в Инстаграм, защото това е новото амплуа на... Освен всичко останало. Така че следващата пиеса на Орлин ще бъде за филм, но вече... Следващата стъпка ще ние да направим пиеса само с Майя, тъй като вече това ни е втори опит. Явно ни се получава, макар и в много различни роли. От всичко това, което чувам от вас, усещам, че ужасно много ви се играе. Напук на всичко, което се случва около нас. Защото много днес хора ще... се ядосахме, че ни е толкова кратка репетицията. Понеже имам проблема, аз много обичам да репетирам. То това е най-сладката част, всъщност, от един спектакъл. Да, обаче времето се сгъсти в театъра. Не е както едно време, нали, Орлин знае, месец и половина, два, търсиш, ровиш, това, което той казва. Това е най-сладкото. Актьора да го оставиш да се наиграе в цялата си така с глупости. Ай, сега да видим представлението. Да. На мен ми липсва този период от време, нали, в който беше малко по-така... Ако трябва да допълня, ковида според мен ни катализира да работим повече. Това притискане, вместо да ни спре, разбира се, някой може би ги е спрял, не знам, но повечето просто избушихме. Смисъл, да, верно, не играеме толкова, пък ние репетираме. Сега ще има още една премиера февруари месец. Сега имаме премиера и не се отказваме, не спираме и не бива да го правим. Вчера имахме представление, днеска пътуваме, имаме също спектакъл извън Русе. Тоест, да, много ни се играе. Много повече ни се играе от преди. Да. Трябва да кажем и кои са останалите замесени в този спектакъл. Ами да, Таня Цветкова, Йовко Кънев, Ивайло Драганов и актрисата, която взехме след конкурса, Катерина Борисова. Музиката е на Пламен Мирчев Мирона, а пък сценографията е на Виолета Радкова. Така, моят бърз поглед днес видя, че почти няма места за премиерата, но зрителите ще имат възможност вече да си купуват билети и онлайн. Ами да, през, те и сега сайта. Имат тая възможност, колкото знам. Тъй като по грешка се случва да ми звънят. Дали си търсят оправдания? Да. Следващата дата кога ще бъде? На 1 февруари от 19 часа е втората ни премиера, да заповядат. Ние трябва да поканим публиката, като и кажем защо не бива да пропуска това удоволствие. Защото първо е смешно, второ е накрая можеш да пуснеш и сълза, което е най-добрата, как да кажа, рецепта за добра пиеса. Ти да добавиш нещо? Аз това... мисля, че едно искрено представление с едно такова, има една интимност вътре, т.е. вкарва се публиката в една среда семейна, в която всеки един от нас, особено в тези времена, в които бяхме затворени, е преживял. Има една приятелка с нас, пътува психоложка, която казва, хубаво е дума да е голям. За да може хората да се разминават от време на време и всеки да си има кътче, в което да си остане. И аз мисля, че тук точно това е и ще видят и в пиесата, как няма кътче. Всички сме на масата. Заедно и трябва да намериме начин как да общуваме и да сме щастливи заедно помежду си. Няма да има на финала някакъв групов сеанс с този психолог и публиката? Не, това е наша приятелка, да, която пътува шегун, с нас. Разбира се. Да кажа, че се хващам за думите на Майя. Представлението е честно, което е много важно за един спектакъл. Актьорите играят честно, проблемите се поставят честно, смеха също, така бих казал, е честен. Така че, да, да заповядат. Времената са такива, добре е да има някаква причина да се разнообразим и така да се посмеем. И една хубава тема за любовта, нали, която във времето като че ли ние забравяме, че тя съществува. И тук отново е задействана през младите, нали, които се обичат искрено. Така да се дадат сметка едни хора, които са живяли 20 години или 30 заедно, че любовта не е изчезнала. Тя е в нас, просто ние трябва да си я отключим. Ето само заради това и аз ще бъда в залата, за да разбера как наистина така 20-30 години споделяш едно пространство с един човек. И аз по-дълго продължаваш. Младите хора около нас, които... Аз за това казвам, че има и сълза.
Да, а сом ще има ли накрая? Сом ще има ли? И хората трябва да си говорят. Добре. Това е много важно. Добре. Така е. Безкрайно ви благодаря. Можем да продължим този разговор, но все пак времето за едно телевизионно интервю е ограничено. Желая ви успех на добър час и дълъг сценичен живот на Образцов дом номер 6. Благодарим. А сега ние пък ще ви разкажем за последното издание на Международния литературен конкурс за къс хумористичен разказ Алеко, който и тази година привлече участници от 15 държави, сред които Съединените щати, Франция, Израел и дори от Казахстан. Вижте кой спечели голямата награда на престижния форум, с който в родния му град Свищов се отбелязаха 159 години от рождението на Алеко Константинов. Конкурсът се провежда от 1966-та, винаги на рождената дата на щастливеца и е под егидата на община Свищов и вестник Стършел. Тази година голямата награда беше присъдена на писателя Христо Карастоянов за хумористичния му разказ «Двама братя гримьори». Той е един разказ шега, в която си играят с приказки стари, с съвременни хронотопи, като Джурасик парк, такива неща. Наистина просто веселяшки разказ. Христо Карастоянов сподели, че се е опитал по всякакъв начин да избяга от злободневните шеги и хумор, които почти винаги оставят в читателя горчив привкус. Дори и вицовете ни вече са свирепи. Нямаме смешни вицове, които просто се смееш от сърце. Всичките вицове са агресивни, но както и да е, вероятно и това ще мине, разбира се. Според автора, да се създаде кратък хумористичен разказ никак не е лесна задача. С романа е лесно. Отпуснеш му края да правят каквото искат. Като в разказа всяка дума трябва да бъде точна и ако този разказ с намерени точни думи намери своите приятели, а това по-кого няма. Журито и тази година беше в състав Михаил Вешим, главен редактор на вестник Стършел и колегата му Румен Белчев. Той е разказ на една пародия на приказка. И точно пародийното в нея да спечели журито. И се радвам сега, че наградихме точно този разказ на Христо Карастоянов, много известен български писател. Между другото, в този конкурс няма много българи победители. От 66-та година конкурса 4 българи само са били носители на наградата Алеко. Според Румен Белчев, въпреки че автора е избягал от злободневието, разказа на Христо Карастоянов до някъде отразява и обърканите времена, в които живеем. А посланието на творбата е... Когато човек е вътре в кашата, знае, че е в каша, но не знае как да се измъкне. Чака от някъде нещо да се появи. То не се появява. Хванеш се за едно, то се скъса. Хванеш се за друго, то се окаже хлъзгаво. Но както мишката паднала в канчето с мляко, човек трябва да рита с ръце и крака. Ще избие бучка масло и ще изплува. В рамките на Алековите дни беше организиран и ученически конкурс за есе на тема «Добър ден, щастливецо». В него участваха деца от всички училища в Свищов. И след този репортаж няма как да не сложим точка на днешното предаване с цитат от Алеко Константинов за анкетата «Моята изповед», дадено на 20 юли 1894 година. Щастието е относително и аз съм дошъл до убеждението, че цивилизацията не е направила един народ по-щастлив от други. Животът сравнително е улучшен, но количественото отношение между доволни и недоволни едва ли се е изменило и едва ли ще се измени. Какво можем да кажем, освен че прозрението на щастливеца от преди 128 години е доказало правотата си и днес? А вие, ако сте останали доволни от предаването тази вечер, бъдете с нас и другия вторник по същото време. До тогава!